Здравейте, ние сме Team Venture, аз съм Краси, той е Яни. Това сме от Team Venture. Добре, дай втори дъбъл направо. Здравейте. Абе, това е втори дъбъл, бе, стика, сега трети трябва прави. Както виждате, това момче, което е застава на ръце, е Яни. Това момче е може салата. Здравейте, хора. Ние сме Краси и Яни. Team Venture и чакаме Стоян. Да, Стоян. Очаква се. Всеки път чакаме Стоян, тъй че сме в очакване. My vent on this one. Let you take a journey through my mind. Let you know what I'm thinking about. Yeah. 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 Need some sleep. You can't go on like this. Try counting sheep, but there's one I always miss. Кога ще чакаме? Аре, чек! Кафета! Ай, по-бързо е! Малък Стоян, човече, порасна, пие кафенца! Искам да приближа човек, виж го! Вижте го мизерника за кафе, половин час. Това ти е извинение. Добре, сега сме всички. Тво да кажа, винаги те ста. Купихме си стария Стоян. Обаче, си купихме нов Стоян. Това е този клип, нема кефи. Как няма такив? Кефи ма... Ау! Вече се чувстваме селени, още от тук. Усещаме планината, човек. В смисъл, усещам как ще спъна земята, усещам как ще ма хапят комарите, усещам как ще ма боцка змиите. Усещам как Краско не знае какво да каже. Така е, човек. А, и гом. Също и гол. Здравейте, приятели! Днес сме в Малко Търново. Здравейте, хора! Това е ден първи. Намираме се зад и смятаме се разбиваме. I often sit and wish that I could just change my past. To think about you, Dad, there's so much shit that I could ask. Like, why am I still haunted by the day that you left? I wake up in the middle of the night with cold sweats. I can't believe this happened. Can't believe you're going. All the loud screams, be running out of stairs. And she was by your side and you were just laying there. I didn't know what to do. I tried to call the cops. I was trying so hard to fight back all my teardrops. And then the paramedics busted in through the door. Then the cops told me you were fine and even reassured. Sorry, Pops, I let you down. I should have been there quicker. I ain't forgot you looking down while I cry on your picture. Just know I miss, I didn't forget our plans still in motion. Let's reminisce about the good and let's forget the hopeless. Дай тръгваме. Ай, бъде обаче нещо. Да. Може ли да се дърпнеш сега за малко с това човек? От зала? Не. Не. Ай, аз съм. Може ли, може ли, аз съм? Йове. Не, не съм да че. Дърпи да съм да се. Йове, не. Ма няма ще скоча в тези чести. Добре, аз ще се върхаме. Ай, пъси се. Няма. Не можеш.
don't know what it is about my face against these kids. Cause these ladies love it, but the dudes can't get over it. I'm sorry that I took your chick, I didn't mean to cause all this. I never knew that y'all was friends, just listen, try to comprehend. Damn, she hurt your feelings, she made you feel the blues. Everything about it set you off through the roof. You never thought she'd cheat, but she went and did it, didn't she? Now you run away from that bitch, fucking sprinting. Now without a doubt, she tricked and played you out. She tries to speak a piece, but you start to scream aloud. Here comes the waterworks, why is this love? Let me tell you, not the only one, cause I felt it too. Cause these dudes, they got a clue of what you've been going through. These problems that have followed you, it's like they haunt your every move. It makes you go insane, makes you wanna blow your brains. I'll sustain all the pain that has happened to me, man. I drown my sorrows till tomorrow with the goose and cranny. I get so stupid, fucking useless till these fools can stand me. But they just stick around, begging me to calm down. Not knowing I'm really about to snap, because it's on now. I just feel the need to tell you what's affecting me. My matrix been neglecting me, your missing is a tragedy. I'm guessing that she left me cause the feelings I'm suppressing. And everything for sex, but she ain't there to help me rest, damn. I just wanna let you know that I'll never let you go, and that my feelings for you are here. Току-що си намерихме превоз за гората. Няма да вървим един час до тата по планина. Изчакай, той е скачен с кано, момчето и не мое плъче. Ръка му е щупен вече. Аз носа 60 кг. Така. Да. Така виж вода. Това знак, що е така е. Кой? А, това е моят дел, между другото. Ай, снимай знака или? Да, обърнах знака, човек. Защо обърна знака, е? Отговори се само на въпроса. За да направи лоу-флипове на таван. Да, човек. Хай се отиме да взимем още. Сега трябва да плащаме. Дай, не яли, не пили. Само кола, брат. Само кола, да. Само кола. Само, в смисъл, пили сме полезни работи. Аз спряха на гранична полиция, защото не знам, що познаха майка аз. Да, познаха ме човек, защото аз преди си им продах там дрога. Здрасти на всички. Здравейте. Вече сме в гората, както можете и сами да установите. И сме до... Знам как е, разпънахме, ама разпънахме. С 300 зора. Да, 2 часа и нещо. 2 часа и кусур. Ето го и... Палатка. Ето го и... Главният готвач. Главният готвач и той събираше дърва доскоро в гората. Бер Грилс. Бер Грилс 2, Стоян Грилс. Сега ще ви разведем из кемпа набързо. Да, елате. Това е багажлъка, защото е много. И имаме и куфари по някаква причина. Не знам, що реших да взема куфар. Аз ги надувах. Той иска да ви кае. Той надух тези два дюшека. Не, аз надух един аз. Аз го надух. Не се обяснявам, мухля. Добре. Така. Тук идваме при кюфтетата, първо. Вижте кюфтетата. Чайде, да фокусираме на кюфтетата. Много хубави кюфтета. Everything for sex, but she ain't there to help me rest. Damn, I just wanna let you know that I'll never let you go, and that my feelings for you are irresistible.
гората. Беше много интересна вечер, забавна и стряскаща. Много стряскаща. Да. Лягаме да спим, но то не може да спим. Някакви шумотевици, глупости работи ставаха тук. Помня, че видях вълка, но не съм много сигурен, защото мина. Може да е халюцинирал на гъби, смисъл. Не, не съм на гъби. Не, на гъби. Не, никой ще е Дани. Чухме някакви чували да се движат, някакви клони работи. Имаше някакви котки, които ни краляха храната. Това е една от причината, поради която... Аз замерих едната котка с камък. Той замери едната котка с камък. Ко правиш го? Обаче, да не оцели го. Котките пак ни откраднаха кюфтетата и останахме без храна. И хляба изядаха, човек. И хляба изядаха, да. И май са им взели цигарите на тия двамата. Фак! Встай! Марки. Ще отиваме, човек, от гората. 7 км. 7 км сега до малко Търново. Ще вървим. Как се влачи този куфър? Куфър, как се влачи 7 км, човек? Знаеш какви работи има вътре? За кого му се караш, е? Не му се кара, бе. Зрителя ще те намрази. Тяна, ти искаш да кажеш нещо? Това кай, брат, това няма нищо. Ай, курци! 2 лева, ако издеш, ей тост. Паяк. Ето го паяка. Ето го курци. Ако издеш паяка, получаваш 2 лева. Ела, подигни ми. Дай ми го е тази. Стъпи ми на крака, ей. Стъпи ми на крака. Трябва да бъда кемен. Чакай, чакай. Стъпи ми на крака, ей. Ай се ме. Спокойно, ни го хваща сега. Ни го хваща и директно. Айде. Айде сега, охвани бавно. Изяж го. Искам да видим. Чакай. Снимай. Снимай ми как изяжеш паяка. Снимай как. Яш. Яш. Ами, не, че го издъпче. Нямаш валя. Изяж го тук в тая ръка. Изяж го. Готни го. Браво. Заба, Лута, ай тръгваме. Че? Въй, нещо по. Искам да скоча там на тушопиците. А, не. Не може, че. Дали ще тръгам, не? Ай, сам искам да скоча. Не, не ми се мърда от тъка, честно. Дали ще тръгам? Ай, бе се, ай. Не, няма. Ай, бе. Няма да замахна. Ай, моля да се. Няма. Ай, бе, тръгам. Де. Знаеш какво кажеш? Ми, добре, ама няма да... Ще скоча върху ти, бе. Добре, скочи върху мен, ай, дай. Не мога да скоча върху ти. Не можеш. Ма не, последния шанс, пази са. Няма.